мисля, че е редно да кажем нещо изключително важно, което, разбира се подценява много често в пленарната зала, защото тук важните неща често биват скривани. След като ни отне един час, за да преминем с гласуването на елементарния дневен ред, мисля, че е редно да кажем нещо изключително важно, което, разбира се подценява много често в пленарната зала, защото тук важните неща често биват скривани и затулвани пред погледа на общественото мнение, което трябва да бъде насочено във всякакви други посоки, само не и във важните. Края на изминалата година и началото на новата година донесе една вест, която ние знаехме, че ще бъде коментирана още в началото на тази година, а именно, че инфлацията в България за миналата година вече отговаря за така жадуваните условия за членство на България в еврозоната. Разбира се, това не отговаря на истината, тъй като това е абсолютна фалшификация и лъжа. Още миналата година ние от ВЪЗРАЖДАНЕ поискахме инспекция от страна на Евростат на Националния статистически институт, защото всички нормални български граждани знаят, че инфлацията не е 2%, колкото се опитва да ни убеди НСИ, и че това е една фалшификация, която е направена с една единствена цел – България да отговори формално на изискванията за членство на нашата страна в еврозоната. Обаче покрай фалшификацията на данните на НСИ, управляващите евроамерикански елити направиха така, че посегнаха и бръкнаха изключително дълбоко в джоба на българските граждани по две направления, за което никой освен нас от ВЪЗРАЖДАНЕ не говори. Сега ще го кажем, защото е изключително важно. За да могат вече не само да фалшифицират данните на НСИ за инфлацията, но и да направят нещо, което няма как да бъде фалшифицирано, то трябва да бъде платено, а именно да свият бюджетния дефицит до 3%, те направиха две неща. Първо, намалиха и по-скоро направиха така, че натиснаха цените на тока да не скочат миналата година, в резултат на което стигнахме до ситуацията в началото на новата година да имаме наистина много сериозен скок от почти 10%, който между другото няма да е окончателен. Тази година на 100% ще има още едно увеличение на цената на тока. Дали в средата на годината, дали в следващата половина, дали може би още преди средата на тази година, но ще има още едно увеличение на цената на тока. Поради ред причини, най-вече защото инфлацията не е 2% и това го знае всеки един нормален български гражданин, който отива в магазина и си бърка в портфейла, за да вади оттам пари за да закупува храна. Второто нещо, което направиха обаче управляващите, е, че те в своя бюджет предвидиха увеличение на ДДС за хляба, в резултат на което цената на хляба скочи 20%. И в момента тя е 2,40 и то продължава да расте поради простата причина, че в края на месеца, даже още преди края на месеца, когато излязат първите сметки на производителите с новите цени на тока, плюс това, че имаме скок на цените на горивата, който в момента върви, слава богу, не толкова силно нагоре, но върви нагоре вече. Цените на бензина скочиха с 10 стотинки и продължават да растат леко и неусетно, с стотинка на всеки 3-4 дена. В края на месеца цената на хляба ще скочи още, поне с 10 стотинки, и ще стигне 2,50. И това няма да е края, защото при евентуално увеличение на цената на тока, дали преди средата на годината, дали в средата на годината, дали в края или втората половина, няма никакво значение, това ще стане, цената на хляба ще започне да гони 3 лева. Нека да го кажа още веднъж. Цената на хляба ще започне да гони 3 лева. И тъй като може да нямаме пари за дрехи, за обувки, за разходки, за обиколки, за посещения на забавни обекти и за екскурзии в чужбина, но задължително трябва да имаме пари за храна и най-малкото за хляб, точно това е тази стока, която всеки един от нас ще не ще купува, в резултат на което ще не ще пълни държавния бюджет. За да може да бъде вързан по някакъв начин този бюджет, за да може да се стигне до така лелеяната мечта на евроамериканския елит в България, а именно да стигнем тези 3% дефицит, беше направено така, че цената на тока скочи сега и се увеличи цената на хляба. В резултат на което влизането на България в еврозоната ще бъде платено от всеки един български гражданин. То вече се плаща, между другото. Всеки един, който купува хляб, вече плаща за влизането на България в еврозоната. Всеки един пенсионер плаща за влизането на България в еврозоната. Всеки един болен човек, всеки един беден човек в България, около 50% от населението, ако трябва да съм точен, 48% от населението са или под, или около прага на бедността. Всеки един от тези бедни хорица плаща в момента от джоба си, за да може да пълним бюджета, за да имаме 3% бюджет, за да влезем 3% дефицит, за да влезем в еврозоната. Това е престъпление, което беше направено спрямо българския народ. Затова ние от ВЪЗРАЖДАНЕ не веднъж, а милиони пъти сме казвали, че членство на България в еврозоната
е престъпление спрямо българските национални интереси. То унищожава българските доходи, спестяванията на най-дребните хора, на най-бедните хора и на практика прави така, че ги кара да стават още по-бедни и още по-неможещи да се справят с оцеляването си. Освен това, влизането на нашата страна в еврозоната, в ситуация, в която Европейският съюз и самата еврозона навлизат в най-страшната си рецесия от началото на съществуването си въобще като организация, ситуация, в която света се променя, в ситуация, в която Европейският съюз се тресе дори, в ситуация, в която виждаме, че политиката на основният партньор на Европейския съюз, Съединените щати, се променя кардинално и радикално, не с дни, а с часове, в ситуация, в която новият или по-скоро бъдещият президент, защото още не е влязъл в длъжност, на Съединените щати, Доналд Тръмп, може буквално да уволнява министър-председатели на цели държави и да клати правителства само с един или два статуса в някои от социалните мрежи. В такава ситуация да искаш да влезеш в еврозона, това е безумие, това е национално предателство, това е престъпление, това е еничарство в най-чист вид. Затова ние от ВЪЗРАЖДАНЕ първо призоваваме ДДС-то, което беше вдигнато на хляба, да бъде върнато обратно в старите граници, които, между другото, ще припомня, това беше наше предложение още ноември 2021 година. После беше подкрепено и от други политически сили в парламента, но това беше нещо, за което ние се борихме. Нещо повече, ние настоявахме и продължаваме да настояваме ДДС-то да отпадне не само за хляба, но и за всички останали стоки от малката потребителска кошница. Най-необходимите храни за хората. Освен хляба, месото, сиренето, млякото, кашкавала, яйцата, олиото, солта, захарта и така нататък. Основните 10 стоки, които всеки един от нас потребява, за да може да се храни. Така че ние ще настояваме ДДС-то за хляба да бъде премахнато в бюджета. Второто нещо, за което настояваме, е да се преразгледа българската политика по отношение на управлението на ЕРП-тата в България, защото виждаме, че те, въпреки че са конструктивен елемент от националната сигурност, се оказват в ръцете на компании, които гледат на тях единствено и само като на дойна крава. Инвестициите в тях са само единствено на хартия, а на базата на тези инвестиции се иска увеличение на цената на тока. Трябва да се помисли и за това ние ще внесем предложение в Закона за енергетиката за даване възможност на българската държава да назначава особен управител, който да ръководи тези изключително важни и ключови елементи от енергийната ни система, които са важни за националната ни сигурност, за да може да не са в ръцете на фирми, които да се оплакват, че просто нямат възможност да инвестират в тях. Няма значение дали енергийната мрежа отива до 1 или до 1 милион човека, тя трябва да бъде с едно и също качество. Виждаме, че това обаче не е така. На следващо и на последно място настояваме и ще работим за това България да преразгледа политиката си по отношение на изплащането на така наречените въглеродни емисии. Този своеобразен въглероден данък трябва да бъде премахнат, защото това е нещо, което трябва да чуят българските граждани, защото знам, че по-голяма част от депутатите тук не ги интересува. Премахването на въглеродния данък може да доведе до поевтиняване на цената на тока с минимум 30, максимум 50%. Между 30 и 50% цената на тока може да поевтинее. Да го кажа още веднъж, защото гледам, че няма голям интерес от по-голяма част присъстващите, но между 30 и 50% цената на тока може да поевтинее, ако се премахнат тези вредни, паразитни въглеродни данъци, които ние плащаме. Разбира се, при условие, че запазим българските тецове, за което ние тук на тази трибуна, в буквалния смисъл на думата, се почти стигнахме до бой на 26 септември миналата година, в резултат на което все още имаме ток. Така че за всички тези неща българските граждани трябва да са наясно, защото естествено американските медии няма да го обяснят, няма да го кажат, но истината е следната: цената на тока, цената на хляба, всичко това, което в момента бърка най-здраво в джоба на българските граждани, е направено единствено и само за да може да влезе България в еврозоната. А за фалшификацията на данните на НСИ даже няма смисъл да говорим. Всичко скочи и продължава да скача с огромни темпове в момента. Така че инфлацията в България може съвсем скоро да стане двуцифрена дори. И то може би още в рамките на следващите няколко месеца. Така че ние призоваваме и за ревизия, включително на НСИ, направена от българските власти, защото не може и не бива подобни национални институции с авторитет като Националният статистически институт да стават кукли в ръцете на управляващите, които се опитват да фалшифицират данните, така както между другото го направиха на времето гърците и по този начин влязоха в еврозоната с измама, за което после платиха с огромна криза, от която още не са се оправили, както го направиха и хърватите
при които в момента има голяма инфлация, точно заради същите неща. Това правят в момента и нашите. Между другото, това не е новина. Помним от записа, който беше излязъл преди една година, че е имало подобни договорености между Кирил Петков и Урсула, или поне Кирил Петков така твърди, фон дер Лайен, за това, че те трябва да се затворят очите за това, че ние тук ще фалшифицираме данни. Това ние от ВЪЗРАЖДАНЕ обаче няма да го допуснем. България не трябва да влиза в еврозоната. Това е предателство, това е унищожение на българските публични финанси. България няма да влезе в еврозоната. Нашите евродепутати ще направят необходимото и вече работят за това, за да уведомят така наречените ни европейски партньори, включително Европейската комисия, че тук българското правителство фалшифицира данните, че лъже и че мами, защото данните не са такива, каквито са. Ще направим всичко необходимо. България няма да влезе в еврозоната.